Завръщаме се в студиото. Уважаеми зрители, сега ще ви срещнем с 25-годишната Надя. Тя е в инвалидна количка, защото страда от детска церебрална парализа, а нейната майка и двете й сестри неотлучно се грижат за нея. Нейните близки не търсят финансова помощ или съжаление. За тях много по-ценни са разбирането и моралната подкрепа на обществото, за да имат шанс хората като Надя да не живеят изолирани от света. От известно време животът на Надя и нейното семейство е малко по-лег благодарение на подкрепата на фондация И аз мога. С тях на помощ семейното жилище е адаптирано към специфичните нужди на Надя. Вижте как изглежда то сега. Живот в количка. Живот в един различен свят. Животът на Надето. Вече 25 години Зоя Трифонова се грижи за дъщеря си Надежда, която страда от детска церебрална парализа. Зоя сама отглежда трите си дъщери, две от които са здрави и със всички сили помагат на майка си в грижите за сестра им. След години рехабилитации, терапии, купуване на лекарства, ходене на прегледи и упражнения в училището за слепи, семейството започва да изнемогва. В точно този момент се намесва фондацията И аз мога за интегриране на деца в нужда в обществото. Организацията набира пари за адаптиране на жилището на семейство Трифонови и така облегчава живота на Надето. Надето е на 25 години, което означава, че нейната драма като човек с увреждане е от 25 години и нашата драма като менеджери на живота и менеджери на живота и като придружители също е 25 годишна, но последните години започнахме да мислим повече, когато съвсем не може на ръце да я пренесеш никъде и стана много трудно и вече имахме някакви мисловни стъпки, имахме идеи как можем да си облегчим живота и по-скоро в микрообществото на родителите бяхме обсъдили всички възможни варианти. Терапията, която би могла да се предлага в някакви центрове, да се прилага в къщи, плюс безопасността. И честно казано, от около 5 години мислим съществено как тези ресурси да ги съберем тук. От момента, в който тя спря да ходи всеки ден в училището за слепи, в адаптирания първият етаж, разбира се с мене, и започна да ходи малко по-рядко, зачестиха епилептичните гърчове и болезните състояния и се налага прекалено много неща да се правят в условия при много по-рискови ситуации. Срещам се причастност в такива сериозни и позитивни организации, като И аз мога, защото те наистина от душа и сърце започнаха набирателни застъпнически кампании. Нели деси! Нели Радева, деси, да. Няма как да ги забравим. Тяхното много топло разбиране към проблемите на семействата, не само на центровете и на семействата, защото и разбирането им, че дома в даден момент трябва да се превърне в една крепост от всички ресурси, за да може да живота да продължи с някакво качество, а не да вървим към психически осложнения, защото един затворен човек с проблеми е много, много тежък и за себе си и за обществото. Вътре в самото жилище придвижването ни стана по-лесно. Разширихме пространството. Излизането стана по-лесно, като се направи една платформа, която не ме затруднява физически да влизам и излизам, за да може да ходим до училище, на лекари, на рехабилитация. На хигиената стана много по-лесно. А как стана, че... Нервно къпане и стана по-безопасно. Всекидневното коригиране е облегчено от една адаптирана среда. Този, който го прави, а и самото Надя възприема живота си по друг начин. Но дали Надето би могла да приеме живота си по този начин, ако никой не й беше подал ръка? И въпросът, който си задаваме, едно средно статистическо семейство може ли да си позволи адаптиране на жилището? Едно средно семейство не може да си позволи да адаптира жилището, за да е безопасно, свободно и да има някакво минимално качество на живота в това семейство. Равносметката, която трябва да си дадем, е, че семействата, изпаднали в такава тежка ситуация, трябва да се борят за минимално качество на живот.
трябва да се борят за лекарства, терапии, програми и приемане в обществото. А тези хора са сред нас, живеят до нас, пазаруват в магазините, в които и ние, движат се по улиците, по които и ние ходим. Но никой не се замисля колко усилия им коства това. Младите хора с увреждания са се превърнали в сянка на обществото ни. Сянка, която ние рядко забелязваме, но която винаги ни следва и се опитва да ни настигне. Сега при нас вече е и авторът на този репортаж, колежката ни Ралица Джиларска. Здравей, Рали! Здравейте! Как се запозна с Надя? Повода, с който отидох в този апартамент, беше адаптирането на апартамента, както вече разбрахте от организацията и аз мога. И да, наистина това улеснява до някаква степен самото семейство, защото едно момиче на 25 години в такова тежко състояние изисква много грижи. Всъщност, историята на семейството е доста тежка. Това постоянно да се грижиш и не само за детето си, но и за сестра си. Както знаете, тя има още две сестри. Едната е близначка, другата е по-голяма. Наистина коства усилия и много жертви. Това, което не споменах в репортажа, което може би трябва да се знае от хората, е, че по-голямата сестра всъщност е доста талантлива цигуларка. Но понеже тя постоянно се грижи за сестра си, носи я на ръце и така нататък, ръцете й трябват за да полага тези грижи и се отказва от цигулката. Занимава се с пеене, но този талант, който тя губи, е жертвата, която тя прави, за да може да помогне на сестрицата. Мислиш ли, че обществото много рядко обръща внимание и на този аспект? Защото болните хора и децата и с детска церебрална парализа и с епилепсия са едната страна на въпроса, но всъщност хората, които се грижат за тях, също обричат живота си. И те също имат нужда от подкрепа и от това някой да им обръща внимание. Това е така, но наистина хората някак имат бариери. Те не виждат тези неща. Когато видят човек в такова състояние близо до тях или на улицата, което се случва рядко, наистина, защото условията в градовете и изобщо в България са... Няма условия за тези хора. Те да ходят по улицата, да се движат и да има рампи и в сградите и така нататък. Но когато видят такъв човек, те извръщат глава. Защото хората не обичат да виждат тъгата, не обичат да виждат проблемите, не искат да се нагърбват с проблемите и грижите на околните. И някак не иска да ги приемат. Най-интересното е, че те не знаят и как да реагират, когато видят такъв човек. Така е. И другото, което всъщност е резултат на нещо от комунистическия режим, е именно това, че тези хора не са съществували тогава. Няма човек, няма проблем. Тоест, те са си седяли затворени в апартаментите, никъде не са ходили, за това и тези сгради, които са строени по това време, не са приспособени за такива хора. Така е. Всъщност, това, за което сега говорим, е не дали хората и ние изобщо трябва да помагаме финансово, материално или каквото да било. Можем да помогнем с една добра дума, с един добър жест, с една усмивка, с едно добро отношение. Аз, честно казано, също не знам как да се държа в една такава ситуация, но когато отидох там при семейството и когато видях Надето, тя ме прие много топло. Тя вижда частично, разбира много неща, помни. Наистина много помни имена и ситуации и хора. И всъщност, понеже знаете, слепите хора, те виждат сърцете си. Всъщност, това, което ме накара да приема толкова близко Надето и самото семейство, е, че самият допир до нея и това, че тя иска да те подържи за малко за ръка, за да види, нали, какъв човек си ти да те усети, ме накара да видя, че нашето общество наистина губи от това, че не общува с такива хора. Знаеш, ние също в студиото много често сме имали различни хора с увреждания, слепи хора са ни гостували и първоначално винаги има една бариера, която може би самите ние си поставяме, но в много от случаите ние сме страхотно изненадани от тези хора, защото те имат една страхотна духовност. Те са запазени и съхранени, имат чувство за хумор, успяват дори да се надсмеят над своето много тежко положение и когато преминем тази бариера, всъщност виждаме, че те са едни много нормални хора, които имат нужда дори от това да се шегуваш, да говориш като нормален човек с тях. Те не са половин хора, нищо, че имат и че някои са просто усъкътени от съдбата и от живота. Така е, но това го разбирате вие, аз и още много малко хора, смисъл много малко процент от обществото ни. Повечето решават, че не, това не е моя грижа, това не е мой проблем, утре няма да видя този човек и няма смисъл да се... Да го виждам, да го помагам или изобщо да се занимавам с неговите проблеми. Нещо, което за сега липсва в нашето общество и което тепърва ще започне да се налага, е именно комуникацията на децата. Когато те са още малки, да могат да комуникират с връстници, които са в неравностойно положение и да ги приемат не като
особен вид хора и като някакви хора, които са странни и различни от тях, а като просто техни приятели. И в последствие с годините това, разбира се, ще ги направи и такива хора като по-големи. Така е, но това е много трудно, защото, нали, знаете, децата са жестоки. И по принцип, дори това, което си говорих с Зоя, майката на Надето, е, че когато Надето общува с нормални, обикновени деца, те още не могат да я приемат. И тя се страхува от това нещо. Страхува се от това как ще я приемат хората. Тя не може да изрази тази емоция, но вътрешно и се тързае и предпочита да общува с хора и деца като нея, с хора, които я разбират. А това могат да бъдат само възрастните. Тук е връзката на да се изградят и такива места. Аз вчера четох за това, че от 12 години майки на деца с детска церебрална парализа и с епилепсия се опитват да изградят такова място, в което те да се събират. Хора с еднакви проблеми да се събират, да обсъждат своите проблеми и да комуникират помежду си. Общината им обещава от 12 години, но така или иначе това нещо не се случва. А и самите хора, става въпрос за район Стрелбище, самите хора също не искат да има такова място близо до техните домове, тъй като не искали да виждат тежките гледки и деца в подобно положение. Така е, Злати, но да ти кажа, тези хора, които са с увреждания и семействата им, те са изградили едно микрообщество. И те там вътре се разбират, грижат се един за друг, много по-различни са взаимоотношенията, отколкото с околните. И точно тук идва бариерата и разликата. Това ги изолира обаче от околните. Така е. Всъщност, не знам, няма точни данни колко деца има с церебрална парализа или изобщо млади хора с увреждания, но бройката е примерно 19 000. Това са изключително много. А колко адаптирани жилища има? 1 или максимум 2%, което е много малко. В повечето случаи хората трябва да си ги правят сами, така или иначе. Рели, какъв е всъщност твоя апел след срещата ти с Надето? Апела ми към хората, които виждат този проблем, към хората, които искат да го видят, не да дават дарения или да помагат с SMS или каквото да било. Това винаги може да се направи. По-скоро да имат човешкото отношение към тези хора, да имат съпричастност, толерантност, да ги разберат, да се опитат да видят през техния мироглед. И всъщност, когато ги видиш на улицата, усмихни се, кажи една добра дума, това ще се оцени изключително много. Най-малкото, така или иначе нямаме пригодни условия за движене по улицата с колички, инвалидни, влизане в сгради и така нататък, можеш да дадеш една ръка, да подадеш една ръка и да им помогнеш. Да, ако има хора, които не са свикнали с това, говорим за хора от отминали поколения, ние като млади хора трябва да даме точно обратния пример. Благодарим ти, Рали. И аз благодаря.